Здравейте на всички! В днешното ни разяснение ще се гмурнем в една от, може би най-важните структури в света на програмирането – матрицата. И ще видим как нещо, което на пръв поглед изглежда толкова просто, като една обикновена решетка, всъщност е в основата на някои от най-сложните технологии, които ползваме всеки ден. Хайде да започнем с една малка загадка. Какво е общото между стратегическата дълбочина на шаха, сложните пътеки в един лабиринт и, да кажем, силата на изкуствения интелект? На пръв поглед това са напълно различни светове, нали? Оказва се, че те споделят една и съща тайна, една тайна съставка. И тази тайна всъщност се крие в начина, по който компютрите гледат на света. За тях информацията не е някакъв хаос, а перфектно подредена решетка. И да, отговорът е матрицата. Точно така. Този наглед, просто невероятно мощен модел за организиране на информация е в основата на абсолютно всичко. От това как конят се движи по шахматната дъска до най-сложните изчисления в невронните мрежи. Добре, време е да разглобим този модел на съставните му части и да видим какво точно се крие вътре. В самата си същност матрицата не е нищо сложно. Тя е просто решетка, подредена в редове и колони. Най-лесният начин да си я представим е като пощенски кутии. Всяка кутия, или както я наричаме елемент, си има свой уникален адрес, който се състои от две неща – номер на ред и номер на колона. И точно това прави намирането на информацията вътре, светкавично бързо. И така, нека разгледаме тези основни компоненти. Първо, имаме размер. Той просто ни казва колко е голяма нашата мрежа, колко реда и колко колони имаме. След това е самият елемент. Това е всяко едно нещо, което сме сложили в някоя от клетките. И накрая, измерението. То ни показва от колко координати се нуждаем, за да намерим даден елемент. При стандартната двумерна матрица ни трябват само две, дали? Ред и колона. Да започнем от най-простото. Едномерната матрица, по-известна като вектор. Представете си я като списък за пазаруване. Просто една единствена редица от елементи, подредени един след друг. След това, разбира се, идва класическата двумерна матрица. Това е решетката, за която всички се сещаме веднага, с редове и колони. Тя е просто перфектна за неща като игрални дъски, сещате се, шахмат, табла, за решаване на лабиринти или път за представяне на връзките в една мрежа, т.е. графи. Добре, а какво става, ако добавим още измерения? Трето, четвърто, пето? Тогава вече навлизаме във вълнуващият свят на тензорите. Тук вече не говорим просто за плоска решетка, а за цял куп от данни. Или дори за нещо още по-сложно. И точно тези тензори са това, което позволява на модерния изкуствен интелект да обработва огромни, наистина огромни обеми от информация, като например хиляди изображения наведнъж. Окей, до тук добре. Вече знаем какво е матрица. Но тук идва един интересен въпрос. Как компютърът всъщност я вижда? Как превръща една такава двумерна решетка в нещо, което може да съхрани в своята памет? Която е, тя е просто една дълга права линия? Представете си паметта на компютъра точно като дълга права улица. За да подредим нашата решетка на тази улица, трябва, така да се каже, да я изправим. Има два основни начина. Можем да го направим ред по ред, взимаме първия ред, после втория, третия и ги нареждаме един след друг. Това е подреждане по редове. Или пък можем да го направим колона по колона. Първа колона, втора, трета. И тук идва интересната част. Макар крайният резултат да изглежда еднакъв, този избор, дали да е по редове или по колони, е от огромно значение за бързината, особено когато работим с наистина големи масиви от данни. Но една структура от данни е полезна само ако можем да правим нещо с нея, нали? Не може просто да стои статично. Така че нека вдъхнем малко живот на нашата матрица и да видим какви операции можем да извършваме. Всичко, разбира се, започва с инициализацията. Това е просто създаването на самата решетка. След като я имаме, ни трябва обхождане, т.е. способността да минем през всяка една клетка, за да прочетем или променим стойността й. И разбира се, директният достъп. Това е може би най-голямото предимство на матрицата. Възможността да скочим до всяка една клетка моментално. Стига да знаем нейния адрес, нейните координати. Обаче истинската магия започва тогава, когато започнем не просто да четем,
а да трансформираме самата матрица. Нека разгледаме една от най-интересните и елегантни такива операции – транспонирането. Какво прави транспонирането? Ами, казано съвсем просто, то пренарежда данните. Редовете се превръщат в колони, а колоните в редове. Ето, да погледнем как изглежда една матрица преди тази операция. И ето го резултатът. Виждате ли? Редовете и колоните са си сменили местата. Все едно сме обърнали матрицата огледално по нейния главен диагонал. И това не е просто някакъв математически трик, между другото. Тази операция е фундаментална в линейната алгебра и абсолютно ключова за задачи като оптимизиране на изчисления или дори за завъртане на изображения. Разбира се, освен това, можем да я завъртаваме на 90 градуса, да търсим елементи в нея. Възможностите са много. Добре, стига толкова теория. Къде е екшенът? Нали? Време е да видим как тази структура от данни, матрицата, се използва за решаване на съвсем реални проблеми. Истината е, че матриците са буквално навсякъде около нас. От шахматната дъска до пъзелите судоку. Те са в основата на безброй игри и логически задачи. В програмирането пък се използват в супермощни техники, като динамичното програмиране. Там те служат като един вид пищов, в който пазим междинни резултати, за да не пресмятаме едно и също нещо отново и отново. А в теорията на графите, там с тях описваме цели социални мрежи, показвайки кой с кого е свързан. В крайна сметка, силата на матрицата идва от нейната елегантна простота и от способността й да въведе ред в нещо, което иначе би било хаос от данни. Както се казва, организираното представяне и обработка на данни са от съществено значение, а матрицата е абсолютен майстор в това. И така нашето пътешествие в света на матриците приключва. Сега този модел вече е ясен и е част от арсенала с инструменти, които може да се ползват. Въпросът, който остава, е кой ще е следващия проблем, базиран на решетка, който ще бъде решен.